Маринована скумрия. Необходими продукти: 5 кг риби скумрия, 2 литра вода, морска сол, 700 грама винен оцет, 2-3 глави счукан чесън, 2 глави кромит лук, 2 пакетчета прясно счукан черен пипер, 3-4 броя дафинов лист. Начин на приготвяне. Изчистете скумрията много добре и махнете главите. Нарежете я на дебели парчета и ги подредете в тенджера, на дъното на която сте наръсили морска сол. Отгоре също я покрийте с морска сол. Оставете я за 12 часа така на студено под лек наклон. Целта е морската сол да извлече кръвта от рибата. След 12 часа се приготвя тъй наречената студена саламура, като в 2 литра вода се разбърква морската сол, оцета, нарязания на полумесеци лук и големи глави счукан чесън. Поръсва се с счукания черен пипер и се слагат 3-4 дафинови листа. Проверете готовността на саламурата с прясно яйце. Когато го пуснете в саламурата, трябва да се показва върхът му в размер около 5 стотинки. Ако не е така, се добавя още сол. Отцедената от кръвта риба се слага в саламурата за 48 часа, като е нужно да се бъркат 2-3 пъти дневно. Маринованата риба се отцежда за няколко часа. Запържва се фолио и всяко парче риба се потапя в фолиото и се подрежда в буркани. Долива се малко от саламурата в бурканите, затварят се добре и се стерилизират за половин час. По желание, по време на реденето може да добавите нарязани кисели краставички, моркови, грах, гъби. Съхранявайте бурканите маринована скумрия на студено. Да ви е вкусно!